да кажа, от пръв поглед спрямо реалния модел в реалния свят и този модел от Lego. Но ето, готови сме с тази част, с тази цилиндрична част. Сега ни трябва такова нещо. И такова нещо. Слагаме го така. Трябват ни това. Него го слагаме, ето тук се вкарва. И от тази част трябва да излезе. След това имаме това. Вкарваме го до тук. После имаме това. И него вкарваме до там. После имаме 5 такива малки зъбни колелца. И едно голямо. Ето го него. Сега слагаме този ластик ето тук. То ще репрезентира